Нещо искаш да кажеш на камерата ли? Кажи колко кубика е мотора, не разбрах. Бегай малко да мина отпред да го снимам. Много си бърз, бе. Гледай как се засили, бе. Леле. Да, бе. Аз не мога да стигна отпред да го снимам. Не ставам за виторенските балове. Айде, Мартине, вика 1, 2. Аз вече ги приемам. Толкова и